Отборите на Фратрия и Миньор не можаха да се победят, като си поделиха по едно полувреме на стадиона в Каварна. Перничани отправиха първи удар в петата минута, но той бе право в обсега на вратаря Китанов. Домакините пък отвърнаха с добро изпълнение на Денислав Ангелов, който засече топката на първа града, но тя премина покрай целта. 13-та минута далечен шут на Девид Луканов затрудни максимално Леонтиев, който избива в корнер. След неговото изпълнение Ангелов откри технично резултата, като не остави шансове на съперника. 35-та минута Петров стреля от дистанция, но вратаря на Фратрия внимаваше. Малко преди почивката ощама домакините изтръпнаха, след като плеймейкърът Емилиан Капитанов бе ударен на място, което дълго време лекуваше, но след наместа на медицинския щаб се завърна на терена. Чуковете започнаха по-активно второто полувреме, но така и не застрашиха сериозно вратата на домакините. Фратрия извърши двойна смяна, за да отвърне на натиска. И в 65-та минута Ангелов реализира второто си попадение, което обаче бе отменено заради дискусионна засада. Малко по-късно намиращия се в отлична форма централен нападател на Фратрия шутира от малък ъгъл, но страни от вратата. Най-активният пък в редиците на Миньор Калоян Йосифов в 70-та минута изпробва рефлекса на Китанов, който отново бе на бистота. В ответната атака влезе като резерва Андрей Лисък, шутира от въздуха, но Леонтиев се справи. Така се стигна и до 88-та минута, когато след рикошет топката стигна до Йосифов, който бе оставен непокрит и фиксира крайното 1-1. Така Фратрия изпусна наивно 3 точки и остава близо до опасната зона. Миньор Перник от своя страна с печената точка се стабилизира в горната половина на класирането.